намали малко атрактивността. Добра битка под коша. Няма върната топка в тази ситуация. Шейн Гибсън успя да разчете посоката на топката и да даде първо Трайлирос, който сега отново вади топката към Никол. Добро раздаване. Пак Карен Джонс с добро! Видях, че лети топката криво също от нашата позиция. И опит за хубава асистенция на Джуришич. Добра отборна игра в защита на белите. Хубав пас си някакъв! Хубава асистенция. И само след 2 минути и 39. Но ето веднага друга грешка. Шейн Гибсън краде. Авантаж от страна на съдиите. Отличен пас зад гърба. Зад главата на Шейн Гибсън към Брандис Райли Рон. Стрелба 47 срещу 25 общо от игра. И асистенците 7 срещу 1. Шейн Гибсън преди малко не се върне в защита. Петка на това. Тешия стреля от тройката. А Тенчо Тенчо взима борбата под коша. Теше и той е натакал в коша на съперника. 28. Коефициентите са повишили много за Берое преди мача. Като играят така и си подават по този начин. Нищо чудно. Джонс ще влезе в игра. Ето го това чудесно доставяне. Дългите ръце му помогнаха тук. Мари го че не го прави Вучурович сега. И ето тук играт с Марович, това, което ми обясняваше Кадия. Пак Марович влиза под коша. Този път обаче Милош Джуришич ни показва, че може и да върти на една реклама вече цяла седмица. Ники Никол финтира, тръгва на пробив. О, Майкъл Джордан! Гледал е много Майкъл Джордан по телевизията. Никол. Нович тръгва, стана мис матч. Хубав финт на Мароевич и той бележи 8 точки за него. Шейн Гибсън, пазен от Джуришич. Ръка в ръка, хендов към Райли Рос. И след това... Това е заучено изпълнение, изключително атрактивно. Попович срещу Тешия. Опит за тройка сега успешна. Мирослав Дамянович. Джонс и Тодоров доминират под коша. Брандис Райли Рос. А, Джонс! Мартин Раднев. Не, всъщност Евгений Василев. Като вижда отворен на външната страна и тръгва към нея, но след това топката се обръща тук отляво. И пак Калуджерович най-после. За битка и за гостите. За гостите, за разликата на Маренко. Попович, недоволно. Няма как да мине тази пас. И ето, че първите две точки е фактура на Евгений Василев ще пак. Наше нарушение. Марик Бодул не трябва да заправяме, че е роден в Демократична република Конго. И втори пореден кош. Демянович. И Попович прави стабилен матч на падение. Има... Браво на Тешия, който се измъкне тук. О, леле, о, леле! Шоутайм, въпреки че екипите на гостите причат на тези на Лейкърс. Запази с партнерския дух, все пак се ми е край, няма да страдат към коша. Гостите, поздравления официално. Втори финал. За... Втори финал. За Берое Стара Загора след спечелената купа на България. Минчев и Кадия нещо си говорят. Кадия протестираше за някакъв.